Замразяване на цените на газа, нови преговори с Газпром, по-евтин ток от Украина, алтернативни доставки от Азербайджан и потреби от Гърция. Всичко това беше изговорено като сценарий за спасяване на ситуацията, след като Русия обяви, че спира газа за България, защото не плащаме в рубли. Какъв е изходът от ситуацията с поглед към днешна дата? Говорим сега с Калоян Стайков. Здравейте, добре дошъл и на вас. Възможно ли е да започнем поред на всичко, което се случи в последните 24 часа и малко повече? Възможно ли е наистина да възобнови България някакви преговори с Русия и да се коментира изобщо замразяване на цените на газа в ситуацията, в която има едностранна промяна в условията по договора? Дори да е възможно, това трябва да е стъпка на руската страна, тъй като тя е неизправната в тази ситуация. Т.е. България няма какво повече да направи. Тя е изпратила плащането, то е върнато. В последния месец е искала няколко пъти, доколкото разбираме, информация за това точно какви са условията по новия указ и съответно не е получила ясен отговор, затова е действала по този начин. Така че би трябвало руската страна да е тази, която направи първата стъпка. Между другото, заплахи от руската страна, че спира всякакви видове плащания, че ограничава плащания по външни задължения, ограничава доставки на газ и така нататък, не се правят за първи път. И всъщност последния такъв случай от днес се вижда, че последното плащане по дълга всъщност вече е направено в долари. Тоест, нали, първоначалната твърда позиция на Русия очевидно не е издържана и нищо чудно нещо подобно да се случи с природния газ. Тоест, това да се използва по-скоро като опит да се окаже натиск върху две страни, за да могат останалите страни в Европейския съюз да се съгласят на новите изисквания. Добре, айде като заговорихме сега за това плащане по въпросния договор, да поговорим каква е икономическата логика на Русия да настоява за този нов вид плащания, който минава през посредник и в крайна сметка всичко се превалутира в рубли. Каква е икономическата полза на Русия да го прави? Честно казано, голяма полза лично аз не виждам. Единствената разлика с предното положение, в което Русия издаде друг указ, с който накара всички валутни плащания, 80% от всички валутни плащания да бъдат автоматично превалутирани в рубли. Единствената разлика е, че това ще стане за 100% от валутните плащания на Газпром. Това е единствената икономическа логика, за която аз се сещам, но в крайна сметка в условия на война и така като имаме предвид поведението на Русия от последните 3 месеца, виждаме, че икономическата логика не е единствената, която се следва. Така че това е ясен опит от страна на Русия да покаже някаква форма на победа над западния свят, както беше и плащането по дълга, което първоначално беше наредено в рубли. Течеше единия месец, условно да го кажем, гратисен период, в който тя трябва все пак да си покрие въпросното плащане. И първоначално видяхме много твърда позиция, че това няма да стане. Тоест тя няма да плати в долари. В крайна сметка видяхме, че точно това се случва. Така че добре, това може да е просто сигнален механизъм, а не толкова да търсим някаква икономическа логика. Ема тогава какъв е крайният резултат, който би имало този сигнален механизъм, за който говорите? Може да има два резултата. В единия случай Европа показва единство, не се поддава на руските изисквания. Това прави ми се струва. За момента така изглежда. И съответно Русия просто възобновява доставките след определен период. Най-вероятно тази или следващата седмица. Другия вариант е този натиск дава своя резултат. Съответно някои страни се поддават и започват да се съобразяват с новите условия, в който случай се създава вътрешно напрежение, защото очевидно едни страни имат твърда позиция, страдат от това нещо, а други страни избират лесния път. Много хора се зададоха въпроса, всъщност има ли възможност този договор едностранно да бъде променен в рамките на периода, в който тече, и наистина какво се случва, ако някой от страните, без значение България или Русия, едностранно реши, че ще променя клаузите, касаещи плащането по такъв международен договор. Респективно, ако едната страна го направи, може да го направи и другата. Това води ли след себе си някакви правни последици? Ясно е, че сега ще се търсят някакви начини за разглеждането на този договор през арбитраж и през какви ли не други възможности. Какво прави България? Губи ли през това време и може ли
реципрочно да постави някакви свои изисквания, за да защити интереса си. Това са много въпроси. Аз не съм юрист, така че не мога да взема твърда позиция, но доколкото съм запознат с договори, които съм виждал, едностранна промяна автоматично означава неизпълнение на договорни отношения от страната, която е направила едностранната промяна. Освен в много-много редки случаи, но силно ме съмнява този да попадне в изключенията, което означава, че руската страна е в неизпълнение на договора. Затова дадах и примера с валутните плащания, защото там ситуацията е абсолютно същата. Плащанията са регламентирани в каква валута се случват и Русия решава, че няма да се съобрази с това нещо, от който момент вече започва да тече този период, в който тя трябва да си изпълни плащания. Този период е 30 дни. По същия начин в тази ситуация Русия очевидно, според мен, пак казвам като не юрист, за мен е очевидно, че тя е в неизпълнение на договорни отношения, което означава, че могат да бъдат предприяти стъпки за защита на правата на българската страна. Какво се случва с този договор от тук нататък? Ако България твърдо каже, няма да плащаме в рубли по новата схема, която Русия иска, а Русия каже, ми не така ще плащате. Нищо очевидно няма да получаваме газ, освен ако не се върнем в първата хипотеза, за която говорим. Нали, това е сигнален механизъм. Русия спира подаването на газ за известно време, вижда, че това няма ефект и след това възобновява доставките. Логиката води към това, ако доставките бъдат възобновени по начина, по който са описани в договора и плащанията продължат по този начин. Всяка една от страните, която е била засегната чрез спиране след едностранно променяне на клаузата, да търси някакво обезщетение. Да, но ако се възобновят доставките, очевидно... За периода, в който не е имало доставки. Значи влизаме в някакви много специфични хипотези. Нека да видим какво е развитието и тогава вече може да говорим за това какви допълнителни стъпки могат да се предприемат за защита на български интерес. Доколкото разбрахме от вице-премиера Василев и от министъра на енергетиката, вече са започнати стъпки в тази посока, т.е. проучват се възможности юридически за защита на правата на българската. С тези 17%, които има в газохранилището в Чирен, да, почти 18. И с тези алтернативи, с които България разполага в някаква степен, колко време можем да изкараме? Още на 27 април Булгаргаз изпрати съобщение, в което казва, че доставките за месец май са осигурени. Т.е. няма да се използва природен газ от Чирен и както виждаме, той започва да се увеличава, т.е. започнало нагнетяване. И за това всъщност ще бъде и отложено малко ценовото решение, просто защото изцяло трябва да се преработи ценовото искане на Булгаргаз от гледна точка на новите обстоятелства, в които се намираме. Което означава, че за следващия месец няма да има проблем с доставките. Разбира се, големият въпрос остава дали това е инцидентно решение, дали има дългосрочна визия, тази дългосрочна визия какво точно включва. И именно там е по-големият проблем за мен, защото правителството от една страна казва всичко е наред, ние сме подготвени за тази ситуация, Европейската комисия изпраща същото послание, но в крайна сметка не виждаме нищо конкретно, което е проблем, защото все пак бизнеса не може да прави своите прогнози. Бизнеса основателно ли се тревожи? Разбира се, че основателно се тревожи, защото няма информация. Преди, до сега, можеше да се направят някакви прогнози на база на пазарни индекси, на база на движение на цени на горива и съответно бизнес поне можеше да планира в някаква степен. Въпреки, че цените на природния газ и на електрическата енергия са изключително волатилни последните повече от 12 месеца, което означава, че дори тези прогнози не са, нали, достатъчно надежни. Но все пак имаше такива, докато в момента нямаме яснота откъде ще бъдат доставени новите количества. Разбираме откъде ще минат, но не знаем всъщност източника на тези количества. Колко което ще са, прави трудна прогнозата, колко ще струва. Да, и какви ще са количествата, защото все пак търсенето е така горе-долу постоянно. Ако в един момент се окаже, че количествата са недостатъчни, съответно цената ще бъде различна, съответно някои предприятия и някои потребители ще трябва да останат без природен газ. Всички тези неизвестни, дори да са решени от страна на правителството, всъщност не са достатъчно добре комуникирани към бизнеса и именно оттам идва основното притеснение. Не, че ситуацията е толкова лоша, просто липсата на информация създава допълнително напрежение, което така или иначе е високо. Миналата година заради високите цени, а тази година заради войната. Възможно ли е тази схема, начин на купуване на газ, която също бе анонсирана в някакъв общ пакет
за Европейския съюз, който после да бъде разпределен, който пък купувайки на такова голямо количество ще даде възможност цената да е по-ниска? Да, разбира се, това е стара идея, която датира още от 2009-2010 година, но самият факт, че не се е реализирало до сега, показва, че това не е решение, което е лесно изпълнимо по редица причини. Тоест има достатъчно пречки, които трябва да бъдат решени по някакъв начин. Разбира се, ситуацията в момента е различна, склонността на различните страни да проявяват разбиране и да са гъвкави е по-висока, но това не означава, че ще имаме решение след две седмици. Така че аз приветствам тази стъпка, но съм малко по-консервативен от гледна точка на нейното изпълнение и съответно прилагането на, този подход. Ако трябва малко обаче да променим географски нещата, самия Асен Василев каза, че се обмисля някакво решение, което да касае България и региона, т.е. Балканския полуостров, купуване на газ само за региона, това по-лесно ли изглежда? Със сигурност изглежда по-лесно, отколкото координация с още 26 страни, но пак казвам, не е толкова лесно за изпълнение. По-лесно от алтернативата, но пак си има своите трудности и предизвикателства. Ситуацията не е чак толкова тежка, най-малкото защото България не е голям консуматор на природен газ. Съответно тези количества могат да се осигурят, но естествено остават въпросите за цената. Тоест, ако се купува месец за месец, тези условия са нестабилни. Трябва да има някаква прогнозируемост. Ако, както казахте, количествата са по-големи, съответно цената може да е по-благоприятна, но това е въпрос на преговорни отношения. Надявам се те да са започнали още в края на февруари, когато ясно видяхме, че руската страна не е надежден търговски партньор, а не да започват сега те първа, защото вече тези преговори ще се водят при други условия. На фона на всичко това КЕВР днес коментира 35% промяна в цената на природния газ. Вие казвате, по-скоро това ще се случи следващия месец. На мен как изглеждат нещата всъщност? Очевидно има, така КЕВР има повече информация от мен, така че може да направи може би по-близка прогноза. Но 35% не е малко. Така е, но аз не бих се да ангажирал на този етап с прогноза, просто защото нямам никаква информация и точно за това говорихме преди малко, че тази информация, която би трябвало да е приоритет на правителството, би трябвало да бъде комуникирана с бизнеса, за да може да си прогнозира своите разходи и своя бизнес. Договорите на металургичната промишленост, например, не са месец за месец. Това са дългосрочни договори, непрекъсваеми процеси. Да, тази част означава, от бизнеса има ли алтернатива? Ако случайно не сте... В краткосрочен план няма алтернатива. Ако такова решение беше взето преди 5 години, бизнеса можеше да има алтернатива. Независимо дали говорим за металургия, за торови заводи, за химическа промишленост, но от днес за утре алтернативи няма. Тоест, трябва да се намерят алтернативни доставки на природен газ, а не да се търси алтернативно гориво. И това някакси е и големия проблем с енергийната политика в България, защото някакси всичко се случва в последния момент, форс-мажорно, когато вече нож е опрял до кокала, а не е осъзнато решение по-рано, така че и обществото, и бизнеса да се подготви за него. Какво ще се случи? Вероятно в следващите дни ще има някаква яснота, толкова доколкото и посещението на двамата министри в Брюксел даде ясен сигнал за това, че Европейския съюз също не толерира този развой на нещата. Благодаря ви за участието. С този разговор завършва предаването днес. Пожелавам ви спокойна вечер.